да ви казвам нещо, защото баща ми не знае, че снимам. И после ще му направи изненада. Защо правите такива работи? Не мога да разбера. Какво искаш? Да седнеш ли искаш? Питам, че сядаш ето там. Аз ще си направя после. После сега съм наха малко. Ами аз сега го взех. Ще чакаш. Ти почна да не слушаш. Ти почна да не слушаш. Ще чакаш. Добре,